Малко Егларс. Да. Само да намерим къде. А ето с 13 от 24. Къде да влезнем. А, е тук. 3 от 12. Вътре съм. Грина. Танкитач. Са танките изглежда едно, че ги мачка, Джек. Чакай, че ми звънят. Ай. Снова ще е, матка. Сега ще му пиша. А кой? Некс ли? Тунекса, да. Абе, кой затваряше миналия път? Тунекс ли беше? Да. И всичко се пряка. Аз като ви казах, че не съм затварял аз. В смисъл, аз ако трябваше да затворя, хем ще да се бавя един час, защото аз скайп изобщо не знам как се затваря. И второто, аз трябваше да стоя АФК, нали, за да затварям. Че си дявка малко. И ти затваряш от време на време на някой. Не, аз не съм затварял. Аз не знам как се затваря. Аз имам скайп от 1-2 седмици, нали? Не от 1-2 седмици, имам скайп от много повече време, но просто не го използвам. Защото нямаше с кой да талка. What? Като нямаш с кой да талкаш, не знаеш как се използва. Просто откакто YouTube чанала ми се изтри, всичко ми каза рип. Всичко. Дай ми само 5. Всичко рухна. Трябва да си. Вярно е, ние сме на Overpower. Леле. У нас отсреща съседите явно ще ни ръшкат. Това си помисли. Чек миналия път колко мазо ме бяха ръшнали. Ама така и така не ме взеха. Отсреща ни е Бу и са двама, както всички. Миналия път бяхме грин. Сега сме грин. И сега сме грин. Миналата страна бяха Бу и сега... Да. Ние тук направо достав всичко, човек. Маля. Няма просто какво кажа. Да вотваме. Я си дай това и отивай към центъра. Дай си бронята. Защо? Отивай към центъра. Защо да си я дам? Ако паднеш. Аз да падна. Кога съм падал? Трябва ли да ти изброявам? Да. Ами, миналия път. Ами, докато бягаше от един... И това на един път, ама айде сега. Чека в милата игра как мазно го ударих оня. Аз си мислех, че това ще бъде нашия край, честно казвам. В смисъл оня как само беше, нали, някакъв такъв заплашителен. Аз просто помислих, че това ще е нашия край. Нашата прекрасна игра. Но не, това не беше нашият край, нали, защото аз съм си БГ и аз трябва да пълна почти всичко и просто оня го убих, нали. Кога аз не съм носил добър късмет. О, ръшкат ни! Ръшкат ни, аз съм без манджа. О, биха ни яйцето. О, помощ! Хилп! Вамс! Ох, притиснаха ме! Не, умирам, бе! Ох, умрях. Не мога, човек. А ти къде си? Буто, ама, то човек, аз нямам никаква манджа и умрях заради манджата. Защото нямам никаква манджа. Това е единственото решение. И ти ли скочи? Не. Тук му намерих нещо хубаво. Тук сега започват игра. Не.
0-12, перфектно. Я ще бих на буто. Бих на буто. Чупи им яйцето на тия гадове. Ех, ето. Заради тях ти нямаш сега боен кон. Брат ми 2 в 1. Еми знам. Точно това е гадното. И на мен така ми прави. Пуснах ендера. Така ли? Да. Сега в него ли ще влизаме? Защото не мога да ги... Вървим с 60 FPS. Гледаш ли ма? Не. Това направо ми свърли в обито. Чакай, сега ще вляза. Не, чакай, вляза с друго. Ред, колко отивам да ги Двама са. разпределим. Не. Ама ги видях, че са двама. И те са фулка, бе. Знам. Чакай, сега ще видя. Кога успяха сам фулка тия редбер? Не, дума. Няма ми вземат кила. И хора, това мисли да е за клипа. Забравяйте да се абонирате, да се харесате клипа и да споделите. И чао!